да обсъдим предложенията за връзки до станциите на метрото, в които ще бъдат на територията на район Младост. Вечерта ще протече последния начин. Ще направим кратка презентация на тези линии, след което ще можете да задавате вашите въпроси. Регламентът ще бъде 2 минути за въпроси, 2 минути за отговор. Виждате двата микрофона, които са поставени. За по-гръмогласните не можете да излизате, ще се опитаме и така да се чуваме. На вашите въпроси ще отговаря доктор Цвета Авджиева, която е кмет на район Младост. Но нея отдясно е Виолина Тодорова, представител на дирекция транспортна инфраструктура. Йордан Господинов, общински съветник, избран от район Младост, който е член на транспортната комисия. И господин Антон Деспотов, който е директор на дирекция обществен транспорт център за градска мобилност. Той сега ще дам думата първо на кмета, нека да отправи няколко думи към вас. Добър вечер, уважаеми дами и господа. Преди всичко да ви честите баба Марта, да ви пожелая да сте живи и здрави. Темата, която тая вечер ще разглеждаме, темата за транспорта, е била винаги много важна за квартала, в който живеем. Всички знаем големите задръствания, които ставаха, които пак стават на определени моменти, особено при ремонт. Благодаря на Центъра за градска мобилност, че този път промените, които предлагат да настъпят в квартала след откриване на втори метро диаметър, откриване на метростанцията в края на месец април, промените, които предлагат, искат да ги обсъдим всички заедно, да си кажете мнението. Това е една похвална инициатива и моята молба е за бъдеще, каквото има да правим, да го обсъждаме така. Залата не е много пълна, което ме кара да мисля, че повечето жители на квартала считат вече на метростанцията, така че надявам се да е ползотворна тая среща. Колегите от Центъра за градска мобилност ще изложат своите виждания, ние ще кажем това, което ни желаем и в крайна сметка да се получи още по-добър резултат в транспортното обслужване на Младост. Приятна вечер. Сега ще направим презентацията. Господин Деспотов, заповядайте. Добър вечер на всички. Презентацията ще бъде доста... доста кратка, в смисъл, че район Младост е доста добре обслужен. Доста добре обслужен. Чували се така? Доста добре обслужен от към масов градски транспорт и с спускането на удължението на първи лъч на метрото към бизнес парка ще бъде в, мога да кажа, в едно от най-добрите транспортни обслужвания в района на столична община. Ще започна с следното. Първите промените, които предлагаме да настъпат, и след това ще ви запозная с останалите линии, които предлагаме на този етап да не бъдат променяни, тъй като основната ни цел в момента ще бъде с пускането на метрото да се направи един мониторинг на търсенето, което предлагаме като транспортно обслужване, след което ще се направи едно отново, може би отново с среща с вас или само с районната администрация, с цел да обсъдим дали се налагат някакви корекции в промяна на маршрутите, промяна на интервалите и така нататък. С пускането на метрото до бизнес парка вече може да си възстановим стандартния маршрут, който беше преди години на 88-ма линия, която в момента се движи по булевард Сахаров и след посолствата отива към Андрей Ляпчев, се възстановява по стария си маршрут и ще се движи по булевард Андрей Ляпчев. Другата промяна, която предлагаме, е промяна на маршрута на 111-та, тъй като автопостоление 111-та е с, може би, един от най-дългите маршрути в София. Тя е на интервал от 5-6 минути в върхов период. И предлагаме да я извадиме от булевард Александър Малинов в участъка от улица Балан до Сахаров и да я пуснем през Младост 2, така че тя ще дава бърза връзка на всичките жители, които ползват Младост 2 с метростанцията на Балан и съответно ще изпълнява и довозваща функция до тази метростанция, а от друга страна пък хората от Люлин, които искат търсят Младост бизнес парка, няма да ги лишим от тази транспортна връзка.
Другата промяна, която предлагаме да направим, е корекция на маршрута на 113-та линия, като се направи двупосочна по Филип Аврамов с цел осъществяването на директна връзка на Младост 4 с метростанцията, която е метростанция 14. Идеята е, тъй като основно тази част на Младост от към Младост 4 надолу, те са най-отдалечени от трасето на метрото и затова там пускаме допълнително тази линия като довеждаща, която ще дава връзка по най-бързия начин до метростанция 14. Разбира се, там ще се движи и 213-та линия, която не се променя, като при тази промяна от Младост 4 до метростанция 14 ще може да се стига за 9-10 минути. Съответно, с автобус на линия 213 ще имат двойна връзка с метрото. Едната ще бъде в рамките на пешеходното достигане до метростанция 16, която е на бизнес парка. И от друга страна, по край 131 училище, за 9-10 минути ще се стига до метростанция 14. Останалите маршрути, другото, което предлагаме за промяна, е промяна на маршрута на автобус на линия номер 4. Тъй като в днешното, което е транспортно обслужване, Младост 2 няма транспортна връзка с района и с поликлиниката, съвместно с кмета на район Младост и поради доста искания от граждани, предлагаме автобус на линия 4 да се промени, като от Свето Преображение да премине направо през Балан и да стига през Младост 2 до крайната си спирка в Младост 1, да не я пускаме по Малинов. Останалите маршрути на 76-та линия, на 305, на 306, 314, 413 и тролейбус на линия номер 5 не се променят, като мога да ви кажа горе-долу времената, за които ще се стига от крайната точка, примерно от Горубляне, сега в момента се стига за 25 минути до метростанцията, която е на Младост 1, а с новия маршрут до метростанция 15 ще се стига за 16-17 минути. Съответно, от кулинарния комбинат до метростанцията 15 ще се стига за 9 минути. С 314-та линия от ЖК София парк до метростанция 16 ще се стига за 6-7 минути. Така, това е относно маршрутите, които предлагаме да бъдат коригирани. Съответно, в район Младост се предвижда и през тази година да бъде обявена поръчка за допълнително изграждане на електронни информационни табла, като на съответната схема са посочени местата, на които няма в момента и се предвиждат около 40-35 електронни информационни табла, нови, които да се монтират. Столична община ще обяви съответно обществена поръчка за нови 420, като в район Младост са около 35. Благодаря ви. Ако имате въпроси, сме готови да отговорим. Георгий Борисов от Спаси метрото. Имам следния въпрос. Тъй като се очаква да се построи новото трасе на Поливард Малинов между Балан и Бизнес парка, когато то се построи, автобусите ще останат по старото или ще заминат по новото? Всичко зависи от това какъв проект ще бъде прият като регулация, тъй като има няколко варианта. Колкото аз имам информация като проекти за организация на движението и за строителство. Един е старото трасе на Малинов да бъде тупик, другото е да излиза зад хит. Така че зависи каквото се реализира, с това ще се съобразиме. Но по принцип, реализира ли се новото трасе на Малинов върху метрото, автобусите ще минат оттам. Ясно. Благодаря. Саво от Младост за България. Интересно е, че при развитие на тази транспортна схема не отпада нито един автобус. Основното на квартал Младост е отровния въздух, който дишаме. От толкова много автобуси, които се движат с Младост. Значи, отваряйки тази система тук с метрото, трябва да натикаме хората в метрото.
Ре да оставим автобусите. Значи това претоварване на Малинов с автобуси е абсолютно излишно. 111 си остане по целия маршрут е абсолютно излишно. И положение, че 111 трябва да връзва Младост 4 с Люлин, е окей, да обслужва дъгата и южната, но да остане да влиза в Младост при положение, че се движи този автобус, е полу празен в Младост. А ти излезе метрото, ще почне се движи и празен в Младост. Нали? Тук не съм съгласен с тях. Така не е верно. Не е верно. Значи в момента като пуснат метрото, ще видите как 111 ще остане празен. Как да значи, моля ви, не дейте помежду си, защото нека да мога да отговоря на господина. Аз се работя там много време. Значи, аз изказвам лично мнение. Не да спорим. Има доста автобуси, ако спомисли по-добре схемата, много неща много да отпаднат. Важно е да отпаднат някакви автобуси от този квартал Младост. Това са дизели, които пушат непрекъснато, претоварват транспорта в Младост. 113, добре, 111, така ли е, че може да, примерно, да мине по линията на 113, един от двата да отпадне. Да мине пред общината и да мине през Младост 2. За какво трябва при цяло метро да 111 да остане да обслужва Младост 1? Може спокойно да се услужи Младост 2 с той... Изчакайте да получите разговор, само ако имате допълнителен въпрос без него. Има вариант да отпадне поне една линия. Значи закриването на линия в нашия опит, който имаме с пускането на метрото в други райони, рефлектира доста отрицателно върху гражданите. Значи на вас може да ви се иска да закриеме дадена линия, на друг граждани може да не се иска, затова всяка една промяна на маршрут минава през едно обсъждане с районната администрация. Относно това дали се намалява бройката на автобусите, ви казвам, че се намалява, тъй като голяма част от линиите са с коригиран брой автобуси, което ще доведе до съответно намаляване на вредните газове. От друга страна, в момента, от утре или от други ден, се пускат и новите автобуси в Младост. По 76-та линия се пускат новите газови автобуси. Така че с тези стари автобуси са на доизживяване. А това, което предлагате 111-та да мине по маршрута на 113-та, основно при пускането на метрото в такива големи жилищни райони се търси кратка линия на малки интервали, които да може хората да ги вози до метростанцията. 111-та линия, като се задръсти в Люлин или на Цар Борис и се откъснат по 40 минути, как ще довеждаме хората до метростанцията? Идеята е на 111 да не влиза в Младост. Нека си спира на спирката на... Вие не знам дали ме чухте, тя се скъсява. Значи тя не върви по Малинов, до баланс се движи. Остава, влиза през Младост, тя отива до Младост едно, не? Да. Както посочи по-рано, секунда само, господин Деспотов, все пак ще прави анализ на натовареност на автобусите, така че имате търпение, не може автоматично хората да започнат да ползват всички изведнъж метро. Да. Искам да попитам, на предварителната среща обсъждахме линия 305 да се продължи от месокомбината до квартал експериментален, ако транспортна инфраструктура ни помогне да направим мостчето, по което минава, и евентуално да направим едно обръщало. Това дали е възможно да стане? Ми не сме го подавали. Значи направихме, може би преди година и половина или две, се направи оглед на експерименталния комплекс в Боробляне. 305 е възможно да стигне до там, разбира се, с корекция на мостовото съоръжение, и да се потърси някакво решение за обръщане пред блоковете. Доколкото знам, има такава възможност от тук нататък. Разбира се, транспортна инфраструктура на Столична община трябва да възложи, според мен, някакво проектиране на това мостово съоръжение, за да бъде изградено. Искането явно са го внесли. Вечер, казвам се Анжела Христова, от квартал Горубляне съм. До тук всичко много хубаво, но чухме само обслужването на Младост и връзката Младост-Люлин. Ами Горубляне къде остава? Той е също в район Младост. Една четворка, линия 4, която е на 40 минути. Имахме предложение 111 да отива да има обход по околовръстното, да връзва Горубляне с тази част на Младост и метростанцията. Какво се получава? Значи Горубляне пак остава изолирано. Правильно. Няма ли да направите някакво предложение, вие мотивирано, с което да ни вържете? В крайна сметка, как може в квартал в столицата да се чака един автобус 40 минути и където да са две коли?
Мисля, че трябва да се помисли и по този повод. Не само автобусите вътре в квартал Младост. Няма коментирано. Само ако разрешите едно допълнение към този въпрос. Вие споменахте преди малко, че от Горубране до новата метростанция стига за 14 минути. При положение, че наистина на час пик четворката е на половин час, просто не виждам как може да се случи това нещо. А другият ми въпрос е дали наистина не е възможно някаква линия автобусна, било то 111, било то друга линия, която да върви по околовръстното шосе и да свързва Горубляне, и не само Горубляне, а и хора, които живеят в Панчарево, в Пасарево и така нататък, с обекти, които са в бизнес парка, Икея, новите молове и така нататък. Може ли да се представи? Николай Петров се казва. Благодаря. Ще помоля да изчаквате отговорите преди да повтарям въпросите, защото няма да получите така достатъчно приятно. Както казах, ние имаме предложение за автобусна линия номер 4 да се скъси маршрута, като при това положение интервалът ще се намали. Аз казах 16-17 минути до метростанцията, като се качите в Горубляне, а не говоря за чакането. Значи качвате се на автобуса, пътуването е 16-17 минути до метростанцията, като в момента е 25 минути. Сега относно транспортното обслужване в Горубляне, значи всяко едно населено място се обославя с транспортно обслужване в зависимост от търсенето и съответно натоварването. Не може автобусна линия 111, която е с огромна превозна възможност, да се движи от Младост до Горубляне по околовръстния път, където няма нито една спирка, а Младост като жилищен квартал, който е доста населен, да го лишим от това. Така че за 111 категорично не сме съгласни, че трябва да ходи до Горубляне. А относно маршрута на автобусна линия номер 4. Значи възможно е интервалът да бъде намален драстично, ако автобусна линия номер 4 спре да се движи към Кокаляне и Панчарево. Значи това се направи преди няколко години с цел подобряване на транспортното обслужване в район Панчарево. Не знам как ще се развият нещата, но ако се стигне до едно такова вземане на такова решение, автобусна линия номер 4 преспокойно може да дава на много по-малък интервал връзка с район Младост. Коментар към отговора ви за 111, според мен този маршрут се покрива от поне 4 автобусни линии, да не говорим без тези, които са транзитните. Имам предвид 113, имам предвид 314. Това са все автобуси, които върват горе-долу по маршрута на 111. Да не говорим за автобуси като 76 и другите линии, които върват по Малинов. Така че едва ли жителите на Младост имат огромна нужда от 111 от Илдо Малос 1. Благодаря. Добър вечер. Казвам се Васил Василев и съм представител на Сдружение Градски транспорт и инфраструктура. И имаме така едно предложение, което би могло да реши проблемите както на Горубляне, така и на село Бистрица. И то е една промяна на маршрута на автобусна линия 314. Нашето предложение е тя да тръгва от центъра на Бистрица, да минава по улица Рачо Петров Казанджията през София парк, през бизнес парка, улица Самара, Атанас Москов и по маршрута на четворката да върви към Горубляне и да стига до детската градина в квартала. И при това положение би могло колите от линия 4 да се прибавят към линия 314, т.е. да се получи една линия, която да е на доста по-чест интервал. По нашите изчисления би могло да е на 20 минути в час пик и извън пик да е на 27 минути. И така ще се осигури бърз достъп както за гражданите от Бистрица, така и за гражданите от Горубляне до Младост, до метростанцията, до бизнес парка, тъй като доста хора работят все пак в бизнес парка. Благодаря. Благодаря за изчерпателното предложение. По повод вашия отговор, че обслужването, транспортното се обославя на база на търсенето,
Ами, мислите ли, че горубляне е по-малко с живущи вътре, при положение, че този транспорт се използва от Герман, от Кокаляне, от Панчарево и от Пасарело? Така че мисля, че имаме право на още една автобусна линия и поне да се скъси този интервал на чакане. Единицата за сега горе-долу е нормален интервал на 15 минути. Тройката е на 1 час. Осмицата на 1 час. А за какво беше необходимо, примерно, автобус номер 2, който се свали от Кокаляне до Кокалянско ханче, да не се прибави тази кола, да се прибави към единицата, за да се намали интервала. В момента едната кола на единицата се качва до Кокаляне, другата долу седи и чака 20 минути. Просто не го разбирам. Значи, относно транспортното обслужване на горубляне, в момента върху период между 5.30 и 8.30 имате над 20 курса, които са на интервал почти средно около 10 минути има автобус в посока София. Сега, дали е в четворката или единица, тройка, осмица, но тези линии дават връзка с метростанцията на Цариградско шосе, така че този, който търси София, на всеки 10 минути има превозно средство, средно, казвам средно. Относно предложението за 314-та линия да ходи до Бистрица, аз смятам, че не е предмет на транспортното обслужване на Бистрица да го гледаме в район Младост. Така че едно такова удължаване или съвместяване на две линии би трябвало да има някаква транспортна доказаност, тъй като ние до този момент нямаме нито една жалба в района на Панчарево, по-скоро Бистрица и Железница относно транспортното обслужване. В момента там транспортното обслужване е на ниво. Аз искам относно това, което казаха проектите на сега. 111 не може ли ведно да се прекрати до бизнес парка горе, където 413 върти? Значи всичко е възможно да се направи. Нали разбирате, че едни такива драстични промени, ако видим, че, пак казах в самото начало, че всеко едно нещо ще се наблюдава. Ако видим, че от бизнес парка надолу 111 не се товари, след направата на съответните анализи тя ще бъде скъсена. Но ако се товари, защо да не я ползваме тази линия? Аз съм като опитен човек, който работи на нея, аз мога ви кажа, че не се товари. По принцип, насам като има метро, вече не се товари. Не е точно така, защото в район Надежда имахме така предположение, че не се товари една трамвайна линия, но се оказа, че вместо трамвая хората предпочитат автобус и се наложи една автобусна линия да я разделяме на две. Така че драстичните промени в началото, според мен, не са удачни. От опит го казвам. Аз искам само да попитам, колко време ще е мониторинга върху линиите? И какво, след като се приключи този мониторинг, примерно 6 месеца, ще има ли второ обсъждане, което да видим какво ще се случва с тия линии след това? Аз мисля, че го казах, че след направата на мониторинга, съвместно с районната администрация, ще се направи едно такова обсъждане, за да се прецени. Ние ще дадем съответните данни от преброявания, но според мен е минимум 6 месеца, тъй като в този период ще текат и някои ремонтни работи на територията на Столична община, които ще окажат някакво влияние върху това. Доколкото знам, ще се продължи реконструкцията на Малинов от Сахаров до Цариградско шосе, което също ще окаже влияние върху транспортното обслужване и промяна в маршрутите през лятото. Така че ние трябва да имаме една транспортна обстановка, която е нормална, без промяна в маршрутите следствие на ремонтни дейности, за да кажем този маршрут се натоварва или не. И след, казах, минимум 6 месеца, може би около 9 месеца ще ни бъдат необходими. Идва летен период, летният период не е показателен за натоварването на линиите. Така че смятам, че след септември месец нататък ще бъдат най-реално оценени показателите, по които линиите се натоварват. Така смятам. Аз искам да подкрепя господин Деспотов по повод на това, че много е болезнено да се закрие една линия и пък да се промени маршрута. И в тая връзка Светла Кръстанова, съм Младост 2, 206 блок. В тази връзка искам да кажа, че ние имаме над 15 000 подписа
за възстановяване, това може би трябва да се отнесе към Софийска община, за възстановяване маршрута на рейс 306. Рейс 306 на практика до ректората покрива тролей Петица и има само една единствена спирка в Младост 2. Първо, това първо. Второ, ние нямаме връзка с така наречения северо-западен район. Геомилев, Подуене и така нататък. Това конкретно нас, нали, живущите в Младост 2, ежедневно ни притеснява. Хората негодуват, че с прехвърляне губят много време. Не е транспорта това, което беше. Имаме коли, да, наистина, обаче ние пък не можем да ги паркираме или нямаме достатъчно средства, за да си позволим паркингите и така нататък. Просто човешки живущите от Младост 2 искат да се възстанови маршрута на рейс 306. Възстановяването на маршрута на 306 означава, че искате да се движи от Младост 2 да излиза на Малинов. На Малинов и Цариградско, както беше. Възстановяване говорим. За възстановяване, ма каква връзка ще ви даде възстановяването на маршрута на 306 с Гео Милев и с Подуене? Ами Плиска, примерно. Ние нямаме връзка с Плиска. При нас няма 305, няма... Във връзка с вашето питане мога да ви информирам, че се подготвя, не знам кога ще се реализира, удължаването на тролейбус на линия номер 5 до ухото на 306-та линия. Мога да ви го кажа като инженер, той ще подобри доста дълъг период. Не е толкова дълъг, тъй като при реконструкцията...